Здравейте! Радвам се отново да ви видя на канала на Workforce Selection, който е част от платформата за работа в Европа, Workforce Selection in Europe. В днешния епизод искам да ви запозная с две позиции, които в момента се отварят в Чешка република. Затова се обръщам към хората, които са в Чехия и тези, които по някакъв повод, поради съкращение или каквото им се е случило във времето, и които в момента са в България или в някоя друга държава в Европа, да обърнат специално внимание на тези опозиции и в случая на интерес, те тогава да се свържат с мен, като аз ще оставя в описанието контакт, чрез който да се обадят и да направят запитване и аз ще им обясня с подробности и детайли точно за какво става въпрос. Напоследък се забелязва действително така раздвижване на пазара на труда, което е положително, защото имаше един дълъг времеви период, в който имаше застой. Или по-скоро да го кажа последния начин. Имаше прекалено голямо нахлуване от страна Украйна, нещо, което не е някаква новост, поради войната, която е там. И оттам нататък се взеха страшно много работни места. Поради този факт се случи така, че много от българите бяха освободени. И оттам тръгна една неприязън, в която заради украинците освободиха нас и така нататък. До голяма степен хората имат своето право. Действително е така. Но във времето има много неща, които се установяват от самите работодатели, че с назначаването на подобни хора, защото все пак хората сме различни. Не всеки е толкова читав, така да го кажа. Не всеки е толкова работоспособен, не всеки е толкова всеотдаен или пък е отговорен и си върши работа на 100%, както се очаква от него. Така че това е един хубав момент, в който отново пазара на труда се отваря и дава възможности за всички българи, които имат желание отново да се завърнат или пък тези, които са тук и искат да променят своя работодател, своето местоположение, така да го кажа. В предишния епизод за тези, които са го гледали, ставаше въпрос за пикери и за мотокаристи. Тези, които от вас не са го гледали, да обърнат внимание и в случай на интерес или пък опит, все пак отново да направят връзка с мен, за да мога да ги насоча и да започнат работа. В този епизод ще разгледаме други две позиции, така че останете с мен до края. Търсим строителни работници за нуждите на наш партньор. Огромна, да го кажа така, голяма строителна компания, която взема държавни поръчки, общински поръчки и така нататък. Като строителството се изразява в това, че се изграждат както частни домове, от частен характер, а в същото време се правят изключително много реконструкции на училища, на детски градини, подобряване на сгради. Има такива, които са исторически, такива, които имат нужда отново от реконструкция. Така че набора от строителни работници е с така доста широк спектър. Така, за да поясня малко, като започнем, че търсиме служители зидари, куфаржисти, тези, които отливат бетон, бетонджии, шпаковчици, да поставят плочки, дървени конструкции, покриви, най-общо казано ви казвам, хора, електричари, електротехници, ВИК. Тоест има в момента идеалната възможност за хора, които си търсят работа като строители. Говорим за майстори в момента, не говорим за общи работници, защото в крайна сметка общи работници знаете, че много лесно се намират, докато квалифицирани хора е по-трудно. Затова искам да ви кажа най-общо казано, че се търсят строителни работници в широк спектър и всеки един, който се счита и има опит, и пак казвам, хора, които са работили в Чехия са ще бъдат добре приети. Защо? Защото се счита, че тези, които са работили тук, имат познания по езика. Ще им е много по-лесно. Естествено, че аз също ще взема участие в тяхната интеграция, за да може да ги запознаем, да им покажем и всичко останало, да могат да се хванат, да се адаптират. Но е хубаво все пак да имат понятие по чешки език, защото няма да има тази възможност на постоянен
Не е контрола, а постоянна комуникация, да речеме някой от фирмата, нали, който да си говори на български с тях и да им обяснява, нали, какво трябва точно да се случва. Затова е добре тези хора да познават чешки език, поне на ниво, което да водят някаква елементарна комуникация. А все пак трябва да знаят какво трябва да правят. Така, това е едната позиция. Правя кратко прекъсване, за да мога да представя нашия партньор, който се занимава с заснемане, видеозаснемане на празненства. Така че всеки един от вас, който иска да по някакъв начин да пресъздаде своето щастливо събитие и иска за него да бъде изработен и заснет материал, който да е един въздействащ филм, който да му гарантира един невероятен спомен, то би могъл да се свърже с този наш партньор, който също спомага за изработката на видеоматериалите, така че последвайте го, ще останете доволни. Втората позиция е свързана с служители в завод. Сега, тук само ще дам съкратена информация, тъй като очаквам до 2 дни да постъпи целият набор от информация, но тази частична, която ще ви дам, поне ще ви даде някаква насока, нали, за да може да прецените до някаква степен, а пак вече при проява на интерес, естествено, че в рамките на 2 дена, пак казвам, аз ще получа остатъка от информацията, която е свързана с въпросния завод и позициите. Така, знам единствено, че в момента хората, които се търсят, ще бъдат единствено мъже, които да знаят, разбират чешки език, за да могат да бъдат самостоятелни, което означава, че няма да има надзор от страна на координатор, преводи, преводачи и така нататък. Затова е хубаво хората да имат понятие по чешки език. Знам, че ще се произвеждат радиатори за автомобилите и модули, които са по броните. Това е информацията, която е постъпила. Знам, че е в района на Храдец Кралове. Знам, че ще се работи на 3 смени. Първа, втора и нощна. Както казах, ще бъдат мъже. Като възрастова граница има определена 55. Естествено, че се правят някакви компромиси 56-7, в зависимост от това как се чувства човек. Защото познавам хора, даже и вчера водих разговор с господин, който е на 61 години, който е изключително здрав, прав, нали, вярно, годините напредват, но пък не е човек за да му бъде отказано. Знам, че се мръщат на моменти, но когато такъв човек го видят нагледно, естествено, че променят своето мнение. Та така, мъже с чешки език, поне на някакво комуникативно ниво, които да бъдат самостоятелни, ще имат, пропуснах да кажа и за предишната позиция, настаняване има и в един и в другия случай, защото всички знаем, че няма как да работим без да сме настанени. Така че съдействие за настаняване и всичко останало, което е необходимо, за да имат хората къде живеят квартири, имам предвид, това ще бъде подсигурено. Така че това да не ви притеснява. Това е за момента. Ще очаквам всеки един, който проявява интерес, да погледне офертата, да види телефоните, които са написани в нея и в крайна сметка да обърне внимание в описанието там. Още един път за всеки случай, като застраховка, оставям своя телефон за комуникация, така че всеки е добре дошъл. В момента от 1 септември започва набора на тези мъже, така че е хубаво през тази седмица, която е идната, нали, да направим някаква комуникация, да направим някаква селекция, да видим колко човека. Те искат 10 мъже. Да направим някаква селекция, да пуснем поне една група, да видим, да се убедят, нали, че самото ръководство да се убеди в хората, за да могат да потърсят и още хора и така да се увеличи обема от, нали, целият числен състав, нали, от нашите хора. Това е към момента. Каквито и въпроси да имате към мене, не ме жалете, обаждайте ми се по телефона, питайте, разпитвайте и така нататък. Важното е да свършим работа и всички да останат доволни. Това е всъщност всичко това, което искам да ви кажа. Когато всички са доволни, всичко е наред. Това е за сега от мен. Надявам се този епизод да е бил полезен за вас, защото аз се старая всячески информацията, която ви давам, да бъде полезна. Знаете, че всички епизоди, които съм направил до момента, е с цел да бъдете информирани, за да може да вземате информирано решение. Там, за където сте се запътили, дали ще бъде Чешка република или ще бъде някаква друга държава от Европейския съюз, поне да имате елементарна представа, някаква първоначална информация, която да бъде полезна за вас. Затова го правя, с цел да съм ви полезен. Не го правя само единствено за себе си. Целта ми е да ви помагам с каквото мога и както мога. Когато касая конкретно Чешка република, защо?
защото аз живея в Чехия и тук имам много по-голям поглед за нещата, които се случват. И когато мога да бъда полезен по отношение на това, че човек си търси работа, може да изпадне в беда, може да остане без пари, всичко може да се случи. Знаете, че никой не е застрахован. То тогава, особено когато става въпрос за Чехия, има възможността, в момента му давам за пореден път, давам информация за връзка с мен, така че който пожелае, има въпроси, иска да се насочи към определена професия, защото някой път може да се случи така, че това, което се обявява към момента, може да не е актуално за човека. Може той примерно да е строго профилиран в някаква професия или пък има други някакви негови предпочитания, които не съвпадат с информацията, която аз давам в своя епизод, на своя канал. Но пък аз съм отворен до толкова, че можем да водим комуникация, за да можем да се насочим и ако мога по някакъв начин да бъда полезен на въпросния човек, аз да му помогна, за да отиде да работи това, което той желае. Пак казвам, според възможностите, защото има много хора, които имат такива желания, които не че не са реални, но изискват, примерно, по-добра комуникация на чешки език. Той го знае езика, но го знае много на ниско ниво, а пък професията, която иска да заеме, там се изисква малко повече усърдие, повече комуникативност на чешки език и така нататък. Тоест има неща, които желанията трябва да са умерени според нашите възможности. Това е, което мога да кажа към момента, така че ако ви е харесал епизода, смятате, че съм ви полезен по някакъв начин, подкрепете ме, ударете по един лайк, харесайте канала, споделете го с ваши близки и познати, по този начин много хора ще знаят за това, което в момента правим, именно от Workforce Selection. Така че следвайте ми в социалните мрежи на Instagram и в Facebook. Ще се радвам отново да видя, мога да ви пожелая един ползотворен, хубав, успешен ден, все още е лято. Уживайте си или изживявайте си своите прекрасни моменти. Ще се радвам отново да видя следващия път. Чао и до скоро!